Годината е 1961. Група от 25 изтъкнати учени от региона поставят началото на Съюза на научните работници в България, клон Стара Загора. Учреден преди 45 години, новосъздаденият съюз бавно набира скорост, нараства броя на членовете му и се развива на приливи и отливи до днес. Едва ли неговият основател и първи председател, заслужилият деятел на науките професор Въто Груев, е предполагал, че в навечерието на 45-та годишнина от създаването му ще бъде един от най-активните и водещи клонове в страната. Исторически погледнато и образно казано, 45 години са един миг от историята на Земята. Една секунда от историята на човечеството. Но достатъчно дълъг период за развитието, утвърждаването и доказване правото на съществуване на една организация. Съюзът на учените в Стара Загора получи най-високото съюзно отличие – юбилейна статуетка за дългогодишна и успешна дейност за развитието на Съюза и издигане на неговата обществена значимост и авторитет. Първи международни контакти съюзната организация осъществява със съветските учени. В звездното градче професор Митко Гогошев и космонавтите Георги Иванов, Александър Александров и Романенко работят над космически експеримент на спътника Интеркосмос България 1300. Професор Гогошев и още 7 изтъкнати руски и български учени са удостоени с грамота от Българската и Руската академии на науките за получени най-добри резултати. Днес бе открита и знакова плоча на името на бележития български учен старозагорец, професор доктор Митко Гогошев, чието име носи и Съюза на учените в Стара Загора. По-късно в село Башевата къща научната общност почете свои членове юбиляри. Уважаеми дами и господа, искам най-напред да благодаря на всички, които любезно се отзоваха на нашата покана съвместно да научен сътрудник първа степен господин Андон Геров. Във връзка с неговите професор, ние отождествяваме учителя, човека, който има ученици. 95 годишен юбилей е една забележителна дата в живота на всеки човек творец. Изказвайки голямото си уважение към целия, нека бъде честит юбилея ви, а нашите добри чувства да направят по-ведър и щастлив. Това, което най-вече вълнува учените от Стара Загора и региона, е системата на хабилитиране. Сега и в бъдеще, атестиране и заплащане, състояние на науката в България, дейността на Висшата атестационна комисия. Новият закон има основна цел да съдейства за запазване нивото и повишаване качествата на научните кадри, подготовката на висшите и научните работници. 40 години са един миг от историята на Земята. 40 години са една секунда от историята на човечеството. 40 години са в най-добрия случай един творчески живот. И най-накрая 40 години са една зряла възраст, в която се знае и може. Надяваме се нашия съюз да продължи да работи и да се развива и да посрещне с още по-големи успехи своята полувековна и вековна годишнина. Има нещо дълбоко символично в това, че точно в първата година на третото хилядолетие нашата организация навършва 40 години. Години богати на събития, едно минало и настояще, в което се оглежда достойният, наситен с изпитания живот на учените от Старозагорския регион, споделили всички трудности на хората от региона и от цялата страна. Позволете ми да връча първата грамота на професор доктор Въто Груев, основател и първи председател на Съюза на учените в България в Стара Загора, и да го помоля като първи председател той да връчи на останалите наградени. Професор Иван Карабалев, доктор на селската
професор доктор Христо Крастанов. Участник в нашата конференция е професор Арон Цинер, преподавател в колеж по бизнес администрация в град Нетания. Той отбеляза, че сътрудничеството ни е добро, защото има добри връзки между България и Израел. Празника на славянската писменост, българската култура и просвета. Тази година, в чест на този празник, който всички смятаме, че е най-светлият български празник, Съюза на учените организира 7 прояви, 2 научни конференции национални с международно участие, една научно-практическа конференция, 2 чествания и този лекционен курс, който ще бъде воден от главен асистент Такучев. От тези прояви ние всички считаме, че са важни, но без съмнение най-голямо значение отдаваме на конференцията, традиционната, която правим всяка година, която тази година ще бъде на 6 и 7 юни на Старозагорските плани, станцията на Марица Изток. Поканен е професор Пол Моне, който се отзова с готовност, ще изнесе пленарния доклад на тема чрез човешката личност в условията на глобализацията на света. Предполагам, до сега интереса към конференцията е много голям. Получили сме над 180 заявки за участие. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги и гости, преди всичко искам да ви поздравя с празника на народните будители 1 ноември. Традиция в нашия съюз този празник да се чества и той е един от най-светлите празници, понеже е празник на всички хора и основно на хората от науката. Гости на нашето тържество са професор Вато Груев, първият създател на нашия съюз, почетен член на Съюза и почетен гражданин на Стара Загора. Гост на нашето тържество е ректора на Тракийския университет, доцент Светлин Танчев. Гост на нашето тържество е професор Ринк от Германия, който също е юбиляр, наш член и ще го чества. Разрешете от ваше име да му честитим юбилея. Една вузка с емблемата на Тракийския университет. И поздравителният адрес за всеки един от вас. Заповядайте, професорите, заповядайте. Честит юбилей, уважаеми Червенко. Честит доклад и скоро да я видим професор. Уважаеми дами
Дами и господа, чуждестранен член или член на секцията за чуждестранни учени към нашия клон е професор доктор хонорис кауза Кристиан Ринг, един голям приятел на България, на Стара Загора, на Тракийския университет и на Съюза на учените клон Стара Загора. И пропусна да кажа, че в университета, където професор Ринг ръководи института, много български ветеринарни специалисти и аграрни, студенти, асистенти, се обучават в момента там. Thank you. Oh, thank you very much.是谁拿的呀？你上吧，不，你先拿一个。老史来拿一个。谢谢面包。Уважаеми дами и господа, за мен е чест и удоволствие да приветствам с добре дошли негово превъзходителство посланника на Китай, господин Хие Ханшун и придружаващите го лица, както и всички вас. Поводът е откриването на изложба от 100 експоната, отразяващи една малка част от научно-техническите постижения на Китай. С радост и удовлетворение искам да ви съобща, че днес в 9 часа китайско време е изстрелян космически кораб с човек на борда. С това Китай става третата страна в света след бившия Съветски съюз и Съединените американски щати, която изпраща свой кораб с космонавт. 高新技术科技成果展. Много се радвам, че имам възможност да посетя Стара Загора, този красив град, за откриването на изложбата най-новите постижения в областта на наука и техника. 感谢刚才主席先生对这个展览和对中国在这些年来取得成就的一个高度的一个赞扬. Преди всичко благодарение от името на посолство на ГНР да пожелая добре дошли на всички гости и приятели и по същото време да изкажа сърдечната ни благодарност на организаторите. 刚才我很荣幸的和区长女士在简短的交谈当中，току-що аз разговорих с госпожа Найкова. 我谈到今天是一个非常特殊的日子。И тогава ние споделихме за това днес е много специален ден на Китай. Уважаеми научни работници и гости, повече от 4 десетилетия Съюзът на учените в град Стара Загора представя научното общност в региона на различни форуми с международно участие. Обединени в 9 секции и 2 клуба, вие развитие активна и изключително полезна за страната научно-изследователска дейност в отделните направления на хуманната и ветеринарната медицина, аграрните, природно-математическите, обществените и техническите науки.
Приемете моите лични поздрави и пожелания за крепко здраве, творческо дълголетие и просперитет в науката. Пожелавам успех на всички участници в конференцията. Хетни юни 2003 година, Георги Първанов, президент на Република България. На първо место Съюза на учените в Стара Загора, като част от Съюза на учените в България, е единствения, който разполага с собствено издателство. Това говори за потенциала на този съюз, най-малко. Второ, това е единствения съюз, който има в структура си звено чуждестранни членове, което е знак за значимостта и авторитета. На трето место, това е единственият съюз, в който има създадено направление за изследването на младежките проблеми, научно-изследователска лаборатория за решаване на проблемите на младежта, което означава, че тук има много точно чувство и мярка за важността на младежите, както за науката на България, така и за цялата наша страна. Приобщаването към Съюза на учените е приоритет, който носи своите отговорности. Достъпът до научна информация, участие в научни конкурси, конференции и проекти, публикации от форуми на национално и международно ниво. Това е само част от дейността, на която ставате съпричастни. Приехме поканата с видимо удоволствие и решихме да я организираме така, както мислим, че трябва да стане. Основните причини за това са две. Първо, тази секция години наред е била една от най-активните и действащи съюзни секции. Много са нашите членове, активни членове в тази секция. Това е едната от причината. И втората е, че традиционни добри връзки съществуват между Съюза на учените и ИПО. Доцент доктор Цонка Илиева Каснакова. Здраво е! Желая ти всичко това. Благодаря. Имаме един активен съюзен член, философ и поет Димитър Марков Димитров. Дължим организацията на една от конференциите. Новоприетите съюзни членове магистър инженер Бони Христов Бечев. Това е най-младият член в системата на Съюза, на СУП. 28 години. 3 научни публикации. И председателя на секцията Бони Христов. Много успех. Старши асистент Ваня Атанасова. Математика, информатика, секция механика и